В този смисъл е не само проекта за многофункционалния патрулен кораб, на който сме свидетели на процеса и на неговото развитие. Но това е работата, която се върши по придобиване на други способности, както нови, така и втора ръка. Говорим за подводници, говорим за противоминни кораби и трябва да ви уверя, че подходът, който предлагаме, е много прагматичен. Ние отчитаме реалности в държавата. Не искаме да поставяме на държавното политическо ръководство неизпълними задачи. С това се отличава военноморските сили с техния реализъм, прагматизъм и намиране на най-рационалните решения за изграждане на комплекса от способности, които са ни необходими. За подводници на къде отиват преговорите? Преговорите вървят. Не искам да, как да кажа, да давам подробности, тъй като не съм привърженик на многото коментари и публичното обсъждане на придобиване на това или онова. Но уверявам, че наистина се работи. Има предприети актове, както от министра на отбрана, така от мен, от командира на военноморските сили. Работим по конкретно предложение, но същевременно си правим сметката не само да придобием нещо, но и какво ще трябва като инфраструктура, като ресурс, да можем да го поддържаме и наистина да извлечем необходимото като ефективност, като способност. Да не повтаряме грешки от миналото, когато имаме и негативни примери в това отношение. Контр-адмирал Михайлов каза, че в момента се обявява поръчка за въоръжението вече на многоцелевия патрулен кораб, защото това е дълъг процес. Има ли осигурено финансиране за това? Да, това е така, наистина е дълъг процес. Миналата година имаше определена риторика покрай проекта, когато стартира, че сме купили кораби, но не сме купили боеприпаси. Естествено, че няма да купим боеприпаси, тъй като обявихме поръчка първо за кораб с необходимото, с определеното въоръжение. И когато то е факт, когато се подпише договор, когато почне строителство на кораба, тогава вече може да почне процеса по придобиване на боеприпаси. Да не забравяме, че строежа на кораба отнема време, 5-6 години. Ако купим боеприпаси с началото на строежа на кораба, то техният срок на използване също тече. Така че това е последващ етап и той върви в напреднало. Почти половината въоръжение на кораба вече е договорено, започват първите плащания, работи флота, така че се надявам до края на годината основният комплект от боеприпаси за корабите да бъде поръчан и да бъде направено първото плащане.